Здравейте, уважаеми зрители на моя канал! Ще играеме кариера с Nottingham Forest. Нека видим класирането. Ние сме на трето място. 4 победи и 3 равенства, нито една загуба, но след като почнем да симулираме част от срещите, може и да имаме такива. 15 гола вкарали сме най-много, което ще рече, че ние и Шеффилд Юнайтед сме с най-добрата голова разлика. Нека видим отборите в по-долното класиране. Блекпул, Лутън, Престън. Общо взето много мачове са това, приятели. Ще трябва симулации. Срещу Хадърсфилд е този мач, 21-я в класирането. Нека видим какво ще направят нашите момчета от пейката. Ето го нашия състав, излизаме с същия състав. Ще почнем да правим ротации много повече, но нека първо влезем в ритъм, така да се каже. Възможност за Хадърсфилд, добре, че не вкараха. Оу, спасяване на Самба. Влизаме през второто да помагаме. Към момента Хадърсфилд играе по-добре от нашите. Владее повече топката, има по-сериозните възможности. Нека си помогнем на отбора. Не мога аз така да гледам и отбора ми да пада. Ние още не падаме, но Луис Грабан е много изморен. Ще завъртим системата на 4-4-2. И този път ще заменим Луис Грабан, който е много изморен. За съжаление, трябва да го заменим. Също така и Райан Йейтс е много изморен. Уилям Карвало на негово място, а Мартин Минчев отново ще влезе на място на Луис Грабан. Голяма отговорност да смениш капитана в подобен матч, който не можем да вкараме гол. Но трябва да дадем тази отговорност на Мартин Минчев, за да види, че е един важен футболист за нас. Възможност през Хадърсфилд. Успяхме да неутрализираме. Йереми Пино! Към Алекс Майтън, не беше ли това връщане към вратаря? Но в тази игра няма кой да ни го зачете. Луис Грабан! Възможност за Луис Грабан! Гол! 60-та минута! Малко преди да го сменим, Луис Грабан отново се доказва за пореден път, това е големият лидер на отбора. Изморен. Много мачове се насъбраха, много голова отбеляза, но отново е на точното място в този труден матч. Ето го Луис Грабан в 60-та минута бележи и сега ще бъде заменен. Свърши си работата. От тук нататък нека видим останалите футболисти дали ще успеем и без него. Райан Йейтс също излезе. Минута за реклама отново. Дайте да победим YouTube. Харесайте видеото, споделете го с приятели, абонирайте се и го коментирайте, без значение с какво. Просто да има един коментар, ако искате ме напсувайте, важното е да има коментари. Хайде да ги смачкаме тия от YouTube! По-атакуващи сме в момента, но играем срещу 21-я и през първото полувреме толкова много се мъчихме, трябваше да помогнем на отбора с тези точни решения. Към Алекс Майтън, Мартин Минчев, Уилям Карвало, Йереми Пино, възможност за Пино, 2-0! Първи гол на Йереми Пино, дебютен! 80-та минута, ще спечелим тази среща. Ето тази възможност, доброто подаване на Уилям. Възможно си спред Мартин Минчев. Неговият удар обаче беше спасен. Отново Мартин Минчев. Опити за изстрел иска и той търси първия си гол. И победа с 2-0 на Nottingham Forest срещу Huddersfield. Ето статистиката. Момента, в който влязохме в игра, определено подобрихме нещата. 5-1 са през второто полувреме ударите за нашите, така че ние си свършихме работата. Трябва да направим и някакви промени. А да видим техния състав. Митрович. Те си излият с най-доброто, с което разполагат. Митрович е супер опасен. Направихме 2-3 промени и нека видим какво ще направят нашите момчета. Ние го пуснахме. Плей! Еми тогава ще ви кажа добре дошли, приятели, добър вечер от стадиона на Фулъм за дербито между Фулъм и Nottingham Forest. Матч за Карабао Къп. Хайде, jump to sim. Хайде на симулацията. По принцип е готино, ако отборът играе, да ги гледаш отстрани и да помогнеш с каквото е възможно и да видиш дали ще успееш.
Но аз лично се издервям, когато само гледам, тъй като отборът ми, докато гледам, не играе добре. Когато играя, играят добре. Но тези мачове за купите, ако не са срещу елитен отбор, викам да ги симулираме. Но Митрович бележи. Този класен сърбин бележи. Алекс Майтън! Много избяга. Нищо! Изравняваме резултата. Гол на Грабан. Много мачове му се събраха на Грабан. Много мачове. Луис Грабан! Хайде! Лело, пропуск. Пропуск за нашата. И спасяване на нашия вратар. Хайде! Отново пропуск. Обърнахме играта като цяло в наша полза, но не можем да вкараме. Хайде бе отново, това е над вратата беше. 7 удара вече. Две смени извършихме. Влизаме за последните 10 минути. Тъй като нашите момчета се мъчат. Дано да помогнем. Само да не се осереме. Защото точно това щеше да се случи, ако не беше вратарът ни. Митрович се опитва да ни вкара. О, каква игра там! Митрович! И засада! Засада имаше тук. Няма ли засада? Отново вратара ни е спасил. Един на един до тук. Дуспи. Директно сме на Дуспи. Майко, майко, Дуспи. Първата Дуспа е отбелязана от страна на Фулъм. Един на един. Изравняваме при Дуспите. Митрович. Този класен играч обаче не успя да отбележи, защото Самба спаси. И пропуски на нашите. Пропуск отново за Фулъм. Луис Грабан, големия лидер. Големия лидер обаче пропуска. Не сме добри при дуспите. 2 на 1 за Фулъм. Тази дуспа отново беше хваната и може би ще отпаднем за Карабао Къп. Пропуск на Фулъм. Изравняваме резултата. Каква драма на Дуспи. Тук обаче Фулъм повежда. Не! Пропуск! Пропуск на нашите. Отпадаме за Карабао Къп, за съжаление, от Фулъм. Каква драма при Дуспите, но пропуска беше много лош. Ето това е играч от академията, Дженкинс, който ще бъде използван от нашия отбор с доста така потенциал, много потенциал. Виждате, дриблинга му 88, така че това момче ще бъде изпробвано от нашия състав. Среща срещу Милол, деветия в класирането, Нотингам и Милол. Симулираме, за да стане по-бързо, приятели. Нямам търпение да влизаме във висшата лига. 1 на 0. Гол на Луис Грабан. Поведохме. Хайде. Хайде, момчета. Ето, че могли и без мене, бе. Абе, трябва да се научат и без мене. Аз съм треньор. А Луис Грабан е големият лидер на нашия отбор, както винаги. Ей, 2 на 0. Автогол. Ей, браво бе, браво бе, ей, този път може да не помагам. Ще си пуснем Мартин Минчев второто. Хайде, 3 на 0, 3 на 0, точно така, Луис Грабан. Големият герой ще бъде заменен, за да си почива. Той си свърши своята работа. Мартин Минчев влиза на върха на атаката. Карвало също ще влезе и Ереми Пино ще го оставим, за да се сработва с отбора. Не знам други смени дали да направим. Тези две към момента. Много ми се играе във висшата лига. Искам колкото да е възможно по-бързо да свърши сезона в Championship. Той е много дълъг и тежък. 24 са отборите. И да влизаме във висшата лига, където да се противопоставяме с големи отбори. 3 на 1 е резултата обаче тук. Много желая да играя във висшата лига.
с този отбор Nottingham Forest да ги завърна към най-добрите им дни, защото те са един велик отбор, знаете. Да правя готини трансфери. Набелязал съм няколко футболиста, които ги гледах в действителност. Вчера Сейд Максими ми направи много добро впечатление срещу Манчестър Юнайтед. Също така онзи ден гледах много хубав матч и Кукурела е един страхотен играч. 34,5 милиона струва, 51 хиляди заплата на седмица. 8-7 му е потенциала, страхотен, много борбен защитник, много ми хареса. Невероятен състезател и харесах и Армандо Броха също така, който е с 8-4 потенциал, 70 е в момента неговия рейтинг, 3,4 милиона. 4 на 1 е резултата пак тук. Карвало най-накрая отбеляза гол, много време чакам от него това нещо, Жоао Карвало. И реалистично набелязвам футболисти в реалния живот, след като гледам английски футбол, също така и от други отбори. Ще направим готини трансфери, всеки един коментар е от значение, какъвто напишете за играчи, ще ги гледам. И на второ място сме обаче, Шефилд са много сериозен отбор.